И какво става хора, аз съм The Gaming Guide, днес ще ви представя моят Adventure Map на Minecraft, който е не чак кой знае какво, но е доста труден. И още сега да предупредя, че трябва да сте на версия поне 1.8, защото значи и табелите ще ви се бъгнат, ще ви изписват някакви други странни надписи. Така, аз ще дам линк в описанието ми, при което когато влезете, цъкате ето тук отстрани и ще излезе тази лента отгоре, цъкате второто download, след това ще тръгне да стегли и през това време влизате в Windows тук долу иконката, в търсачката пишете процент, app data процент, цъкате Enter и давате на точка Minecraft, след това давате на Save и ето това сега ще го изтрия. Сега трябва да изчакате малко да се изтегли. Ето, цъкате го направо и го драгвате ето тук. При което вие вече имате Adventure мапа и аз сега правя втора част на Adventure мапа и може би до месец ще пусна и втора част. И като цяло това аз отдавна не бях снимал, но от утре започвам пак. И надявам се клипът да ви е харесал и виждаме.